За разлика от електронно четимите учебници, интерактивните са платени, като цената е до 6 лева. Макар че е символична, издателствата се лишават и от нея и те са абсолютно безплатни за периода на извънредното положение. Има ли виртуална и добавена реалност в тях? Използват ли се инструментите на 3D анимацията и визуализацията? И най-важният въпрос – какво трябва да направите, за да използвате тези учебници? Регистрация или достъп на един клик разстояние? Аз съм Крис Захарев и днес в Натисния в едно ще отговорим на всички тези въпроси. Гледайте! Издателските групи Просвета и Клет бяха първите, които осигуриха безплатен достъп до интерактивните си електронни учебници. Но какво трябва да направят учениците и учителите, за да могат да ги ползват? Нека видим процеса по регистрация и създаване на профил. В момента учениците могат да го направят от почти всички наши интернет сайтове, от официалната страница просвета.бг, от страницата e-учебник.бг и разбира се от нашата страница, която е специална за платформата за електронни учебници, e-просвета.бг. Виждате на нея, че в момента всички електронни учебници и познавателни книжки дори за детските градини са напълно безплатни. От тази страница, от бутона Вход, можем да влезем и да използваме вече ако имаме регистрация, а ако не сме си направили регистрация, можем да използваме бутона Регистрирай се. Ако изберем регистрация, необходимо е да кажем дали сме учител, дали сме ученик или друг потребител, това може да е родител или някой друг, който иска да достъпи. Избираме една от опциите, попълваме данните за регистрация набързо и вече имаме готова нова регистрация, с която да достъпим електронните учебници. В момента тук са единствено интерактивните електронни учебници, защото те са тези, които са с допълнително интерактивно съдържание. Те са достъпни за всички класове и предмети. Електронно-четимите са достъпни от официалната страница просвета.бг, без регистрация дори, но те не дават тази добавена стойност, която всички тези учебници тук имат. Това е профил, който в момента е по-скоро демонстрационен профил и виждате, че има различни учебници за 2, за 5, за 7 клас. Избираме, например, учебник по английски език за 6 клас и с бутона Добави можем да го добавим в нашия профил. Когато отидем най-долу, виждаме, че учебника вече е добавен. Това можем да направим, разбира се, с още учебници, отново в 6 клас, например. Можем да изберем учебник по музика и да го добавим с бутона Добави. За да достъпят електронните учебници, всички ученици и учители, това, което трябва да направят, е да отидат на нашия сайт. На нашия сайт и да направят такава регистрация, свободна регистрация за електронните учебници. Ето тук е мястото, на което учителите и родителите, много е важно всеки да избере своята правилна роля, дали е учител или ученик в учебния процес, защото нашите електронни учебници предоставят различни функционалности за учителите и различни за учениците. Регистрацията е в няколко стъпки, просто имейл и парола трябва да напишат, ето тук е бутона, да изпишат имената си, електронна поща и парола, стандартно както се регистрират в почти всички сайтове, които съществуват в уеб пространството. След като вече имат регистрация, те могат да влязат, използвайки потребителско име и парола, с което са се регистрирали вече, на сайта, където вече може да влизат в приложенията, които предоставяме. След като влязат, избират бутона, който им е необходим, електронни учебници или електронно четими учебници и се озовават на платформата с електронни учебници. А ако искат да си добавят в колекцията електронни учебници, през бутон Избор на учебници си избират колекцията, която им е необходима, разделили сме ги на класове, за да е по-лесно за всички потребители. Сигурно си мислите, защо да си правя регистрация, за да ползвам интерактивен учебник? Трябва да вляза в интернет, на платформа е. Мога просто да използвам електронно четимия учебник. Прави сте. Можете.
А можете и да не ползвате електронно четим учебник, защото то е сканирано копие на книжния ви учебник. От друга страна, електронният учебник, точно защото е интерактивен, ще запали любопитството ви към науката. В електронните учебници се стараем да направим максимално интерактивно съдържанието. Тоест, текстовете, разбира се, които са определени и дефиниции, са относително статично съдържание, защото в компютъра нищо статично няма. Нали, то, ако се отвори на телефон, изглежда по един начин, ако се отвори на компютър, изглежда по друг начин. Но абсолютно всички задачи от учебното съдържание са трансформирани в интерактивни. Ученика има обратна връзка, когато реши задачата, веднага може да разбере дали е решил вярно или грешно и понякога да я повтори, това зависи вече от конкретната задача. Съответно, учителя пък може да види ученика как е решил задачата и какъв е неговия резултат. Всяка картинка от учебника пък се трансформира или в видеоматериал, или в виртуална панорама, или в галерия от снимки. Тоест всичко вътре се превръща в интерактивно. Всичко в учебник. Представете си, например, ако трябва да учим за нещо, което става в космоса. Да, има текст в учебника, прочитаме го, но той не е достатъчен. Когато пуснем един видеоматериал, който показва различни спътници, различни планети с анимация, с обяснение, децата могат и визуално вече да разберат за какво става дума. В много от нашите учебници по история, например, има възстановки на различни археологически и исторически обекти. Връщаме се назад във времето с различни анимации. Показваме как е изглеждал някой античен храм или показваме някаква местност как е изглеждала с възстановка. Това няма как по друг начин децата да го разберат и именно електронните учебници с допълнителни интерактивни упражнения, видеофилми помагат точно в този процес. Много други издателства също отключиха своите интерактивни електронни учебници и в момента те могат да се ползват безплатно. Например, всички учебници от 1 до 10 клас на издателство Домино са безплатни до края на учебната година. С богато интерактивно мултимедийно съдържание са не само учебниците, но и материалите към тях, като атласи и учебни тетрадки. Не е необходима регистрация, просто трябва да влезете в сайта на издателството. Издателство Бит и техника предоставя за децата от детските градини и учениците в училищата безплатен достъп до пълните електронни варианти на познавателните книжки и учебниците с всички мултимедийни приложения. Електронните издания в онлайн версия са достъпни под браузерите Mozilla Firefox, Google Chrome и Opera без регистрация и кодове за достъп. Издателство Изкуства също осигурява безплатен достъп до своите електронни интерактивни учебници. Броят на отключените учебници непрекъснато расте, като актуална информация за тях може да получите на сайта на издателството. Издателство Рива предоставя безплатно интерактивните си учебници от 1 до 7 клас, а също и за 10. И тук не е необходима регистрация, тъй като всички ресурси се достъпват през сайта на издателството. Време е да се потопим в дълбоките води на инструментите, които се използват в електронните интерактивни учебници. Ето сега как изглежда учебник по география в интерактивната платформа. Избирам си раздела. В случая ще избера Австралия, Океания и океаните на Земята. След което ще си потърся тук урока, който ме интересува. Нека избера урок Океания. Сега да видим електронния учебник как изглежда. Отново текста, който е важен на учебника, от учебника, е присъствен в частта с електронния вариант, но от тук нататък слизаме и започваме да разглеждаме, разбира се, много панорами, с помощта на които отиваме до съответното място, на което, за което изучаваме. Това са различни панорами. Ето, например, остров Бора Бора. Можем да видим някаква гледка от остров Бора Бора и да се пренесем там. Следват много изображения, визуален материал и картата, която, без която също няма как да преподаваме и да учим география. Много от панорамите също имат и аудиоматериал, който обяснява какво точно се вижда в тази панорама.
Защото ако детето учи само в къщи, тази просто гледка няма какво много да му разкаже и да му донесе. Ние сме добавили тук подробна информация какво точно е визуализирано на тази панорама. Ето тук в момента можем да видим, например, храма на бог Амон-Ра в Тива. И това е една 3D анимация, 3D визуализация, която в някаква степен е и възстановка на това нещо. И децата могат чрез видеофилм да разгледат как е изглеждало дадения обект в древността и да се запознаят много по-лесно и да си представят всичко, за което учат по история. Например, тук се говори за културата на Древен Египет и за това са поставени тези различни видеоклипове и визуализации. Ето още един такъв. Чрез тези анимации, чрез тези визуализации, децата много по-лесно възприемат всичко, за което се говори. И най-важното е, че когато се използват в час, в клас, когато учителя преподава, с едни такива упражнения, той много по-лесно задържа вниманието на учениците, отколкото просто с един разказ или с това да ги накара да прочетат дадения текст от учебника. Колкото и да не ви се вярва, виртуалната реалност също оставила своя отпечатък в обогатяването на интерактивните учебници. Ето това е урок по география и икономика за 5-ти клас. В този урок имаме, освен това, което до момента видяхме, сме поставили една виртуална панорама. Човек може да се разходи, да направи една такава виртуална разходка в Пирин през тази панорама и ако разполага с VR очила, тук ето този бутон ще включи режима за гледане на панорамата през VR очила. Ето така, това е, така изглежда през VR тази панорама. А така изглежда на компютър. Тук мога, ако ми пречи този тулбар, да го изключа и мога да увелича екрана, за да го виждам на целия екран. Звуците също са част от инструментите на интерактивните електронни учебници. Най-логичното е, че ги има в тези по музика и по чуждоязично обучение. Но в какви други учебници можем да ги открием? Това е читанка за втори клас. В момента отворените уроци, които сме създали, всъщност са за края на учебната година, т.е. следваме цикъла. Това, което учат в момента децата, го отваряме първо, за да може да имат материали, по които да учат електронно в момента. Но ето, че тя срещна числото едно, което не беше с много стойностито. И също се чувстваше жалко, понеже бе много малко. За добро или за лошо светът се дигитализира. Бурното развитие на технологиите е обект на остри критики от страна на някои скептици. Но точно в такива кризисни моменти се вижда, че те са от помощ, защото без тях дистанционното обучение на учениците би било невъзможно. Как се правят електронно четимите и интерактивните учебници? Къртовският труд на кои невидими създатели стои зад тях. В утрешния брой на Натисния в едно ще ви покажем как точно оживяват учебниците, използвани за електронното обучение. До скоро и бъдете здрави!